Здравейте хора, аз съм TheGamer BG и днес с мен е Rock to Gaming. Здрасти! Тоест, ние продължаваме поредицата. Това е епизод 2. Мгм. Blazecraft. И сега... аз затворя се. Тъй. И продължавам. Аз го добавих в леса. Да. И сега... аз ще продължа къщата. Чуй за храна, чуй. Добре. Шабля кради. На колко етаж да ни е къщата? 3, 4, 7. Чуйте се. На 2 етажа. Аз да съм вчерашен. Няма го правим. Не може и на 3-4 етажа, да. Я чай китовите. Ама някакъв крафтинг тевъл е. Спринта ме спря. Да ти дам храна? Имам споко. Окей. Отиди да събереш и дърво. Ще ми трябва. Добре. Ма не, няма го приятели. Аз всъщност нямам брат в смътра. Стъкла... знам где е на мен стъкла. Брадва. Че. Аз съм толкова тук, не знам как се прави брадва. Сетих се. Тъй. Сега скушата. Да. Направя. Те трябва ли ти брадва? Не. Окей. Аз сега ще правя втория етаж. Втория етаж е мой. Да. Че малко трябва ми дърво. В мен имам 57. Може ли ми дадеш? Окей. Всичкото с дърво. Моля те. Трябва. Всички си владеят дърво. Каквото имаш там. Добре. Всички си владеят дърво. Окей, мерси. Ади бе, какво става? Аз забравих, че така става. И пясък да търсиш. Виж колко дървета има на там. Аз го правя в момента. И пясък трябва, човек. За да направим стъкла. Много пясък. Да. Аз първо трябва да направя пода на първия етаж. Ох. Гличнах се. Яс. Не се отворих. Яс. Аз преди имах една къща каменно на 5 етажа. Бях се я направил. Окей. Колко дърво събра? 17. Окей. Събирай там. Ще ми трябва. И пясък ако намериш. Добре. Че аз сега направя по-голяма леса.
Направих си последното медало. Имах още малко. Според теб как трябва да кръстим? Бах ти въпрос. Тук обърках. Трябваше да се чета. Аре бе! Както беше първи епизод и ще... Втори. Свободна. Да! Усетих. Вие не мога да вземаш бъдното купче. Батила. Виж го е, стои се! Пак аз съм под него. Прави се. Уф, трябва да се правя на главничка. Каква е камена ламирка? Окей. Точно за твоята къща. Горе. Добре, не ме интересува. Сега искам само да направя една тъпа брадва и да направя втори етаж. Найс. Виж го е! Айде. Бати лага. Виж го пак лагна. На всяка секунда лагва. Добре. Да, не лаги. А да ми напише не лаги. Да. Не лаги, просто лаги. Аре бе. Какъв то слаг. Окей. Пак да чакат слогът. И някакъв не иска по. Аре, те с няма ли да направят нещо? Някакъв иска да се почне. Някакъв иска да се почне. Няма. Да, Хора, ще продължа. Втори епизод ще свърши сега. Защото е ужасен лага. И ето. Надявам се да ви харесва клипа. Крашно. Нали? Да. И чао.